Здравейте от Слънчева Варна! Днес правим успешна доставка на най-модерния пътен скенер от Topcon, а именно RDM2. Фирма Хидрострой прави тази важна инвестиция в новите технологии, за да може да получава пътната настилка с няколко милиметра точност и милиони точки. Изцяло предефинира начина, по който се картират пътища и последващата им рехабилитация или изпълнение. Технологията Topcon Smooth Ride, или така наречено гладко возене, е абсолютен лидер в конструкцията на състезателни писти за Формула 1, за MotoGP в цял свят. Това е технологията, която е задължителна там и сме изключително доволни, че Хидрострой прави тази важна инвестиция в техния работен процес. Също така те разполагат с системи за фреза и за асфалтополагане, така че имат възможност, като получат този 3D път, който го получават с 30 км в час, без да спират движението, без да рискуват живота на служителите си, да може веднага да разберат предстоящата дебелина за фрезоване, предстоящата дебелина за асфалтиране, да се наложи проекта за количества, пълен контрол на целия строителен процес от началото до края. Също така системите се инсталират и на фрези. Това означава, че фрезата при самото фрезоване постига перфектен 3D резултат, без намеса на хора, без операторски грешки и може би едно от най-важните неща – сигурност и скорост на изпълнение на задачите. Така че сме изключително благодарни на Хидрострой, че са една от водещите фирми в България, които правят тази сериозна инвестиция и смятаме, че съвсем скоро ще видим промяна по начина, който пътищата се правят в България.